Добър вечер, гледате новините на телевизия Черно море. Аз съм Елена Кирова. В началото вижте акцентите. 10 фирми участват в младежката трудова борса във Варна. Повечето търсят кадри с английски и немски език. Окончателно отпада съкратеното съдебно следствие за умишлени убийства, решиха депутатите на второ четене. 23 живописни платна подреди художникът Пламен Бешков в галерия Графит във Варна. 10 фирми участват в младежката трудова борса, която се провежда в Икономическия университет във Варна. Повечето от тях търсят кадри с английски и немски език за обслужване на крайни клиенти от чужбина. Младежката борса е ежегодна, като всяка година интересът към нея се увеличава. За поредна година Агенцията по заетостта във Варна организира младежка трудова борса. Тя е насочена както към студенти от всички университети в града, така и към завършващи ученици в средния курс. Трудовата борса беше в Икономическия университет. Тази година в нея участваха над 10 фирми. Виктория Христова е представител на почистваща компания. Фирмата и търси млади хора, владеещи английски език. Главно това, което търсим, не сме насочени само към хора с опит, а напротив, търсим и хора, които имат желание за развитие. Това е основното. Младежката трудова борса беше открита от областния управител Стоян Пасев, който заяви, че подобни срещи сами по себе си са уникални и трябва да се провеждат по-често. Върна един предлагателен център не само от към висши учебни заведения, но и от към работа. Тоест идеята е след това тези висшисти да останат да работят тук. Прави се всичко възможно именно да се привлекат тези хора. Младежката трудова борса във Варна се провежда за пета година. Целта е младите, работили само през лятото, да намерят реализация и през зимата. Последните години имаме много сериозна съвместна работа с висшите учебни заведения. От тях срещаме подкрепа. Частта студенти, докато учат, да се запознаят с фирмите, с работодателите, да се осигурят стажове или работа на половин работен ден. Отчитаме, че има много голям ефект, защото работодателите са доволни от това, студентите, докато учат, да работят при тях, да се обучават. Аделина Иванова е завършила университет миналата година. Търси работа в сферата на човешките ресурси. Какво очаквате от работодателя? Развитие, обучение. Младежката безработица във Варна е с нисък процент, каза още Божидар Михайлов. За това помогнаха много и назначените в бюрата по труда кейс менеджери, които се действат на млади незаети хора в търсене на работа. От този месец започна и програмата Старт в кариерата за заетост на младежи в областната и общинската администрация. Изградената система за безплатен интернет на обществени места, реализирана чрез европейска инициатива, покрива голяма част от централната зона във Варна. На 10 точки е осигурена безжична връзка с високоскоростен Wi-Fi, който обхваща пространството от около катедралния храм Светоуспение и Богородично, площад Независимост, зоната с сухите фонтани между улица Михаил Колони и булевард Княз Борис I, районите около храм Свети Николай Чудотворец, входа на морската градина, между аквариума и военноморския музей, зоната край басейн Приморски, сцена Раковина, край летния театър и алеята на Възраждането, съобщиха от пресцентъра на общината. Регионалната библиотека Пенчо Славейков във Варна вече е достъпна 24 часа в денонощието с помощта на нови онлайн услуги, които читателите може да ползват чрез телефоните си. Електронната читателска карта е безплатна за потребителите и се позволява да се поръчват книги онлайн. Регионалната библиотека Пенчо Славейков във Варна въведе електронни читателски карти. Системата заработи първо в отдела за детска и юношеска литература, след това и в централната заемна на библиотеката. Приложението е разработено за всякакви мобилни устройства. Електронните читателски карти са аналог на пластиките, обясни директорът на библиотеката Радка Калчева. Смятаме, че тази услуга спестява време на нашите читатели, най-вече в частта, когато се заявяват книги, т.е. те могат да направят всичко това от дома си, без да е нужно да идват да изчакват тук при нас. Освен това, когато се презаписват книги, също не е необходимо да се идва физически до библиотеката. Това може да стане онлайн. В допълнение към електронните читателски карти е и услугата, наречена Моята библиотека. Тя също е достъпна онлайн.
Там читателът трябва да има регистрация като потребител на библиотеката, съответно да има карта, читателска карта, и посредством тази услуга Моята библиотека може да заявява книги, които да му бъдат извадени от хранилищата, да го чакат в земните или в читалните, могат да читателите да презаписват книги, могат да проверяват статуса на тяхния читателски картон и да заявяват справки. Идеята на услугите е да се улесни достъпът на хората с натоварен график до нужната им литература. Услугата е достъпна през сайта на библиотеката 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата. Окончателно отпада съкратеното съдебно следствие за умишлени убийства, решиха депутатите на второ четене. Делата, които ще се разследват от новосъздадената Европейска прокуратура, да се гледат от специализирания съд у нас, реши още парламентът. Отпада съкратеното съдебно следствие за умишлени убийства, но не и за тежка телесна повреда. Това реши парламентът с приемането на второ четене на промени в наказателно-процесуалния кодекс. На първо четене депутатите приеха законопроектите на БСП, Обединени патриоти и Воля да отпадне съкратеното съдебно следствие за умишлени убийства и тежки телесни повреди, но на второ четене по предложение на ГЕРБ бяха изключени тежките телесни повреди. Срещу тази редакция на текста възразиха от БСП за България. Съкратено съдебно следствие не се допуска при умишлено причиняване на смърт, приеха след дебат окончателно депутатите с 92 гласа за, 62 против и 11 въздържал се. Делата, които ще се разследват от новосъздадената Европейска прокуратура, да се гледат от специализирания съд у нас, реши още парламентът. Окръжната прокуратура във Варна задържа българка и поданик на Великобритания, издирвани с европейска заповед за арест, издаден от властите в Палма де Майорка, съобщиха от прес-службата на апелативната прокуратура във Варна. Срокът за ареста на 27-годишната жена и 38-годишния британец е до 72 часа. Властите в Палма де Майорка издирват двамата за извършване на две тежки престъпления. Задържаните са хванати във Варна, като британецът също живее тук. Въвеждат електронна система за контрол на кандидат-шофьорите. Планира се по време на изпита автомобилите да бъдат оборудвани с видеонаблюдение и датчици, отразяващи автоматично грешките. Целта е по този начин да бъде ограничен субективният фактор. Правителството одобри мерки, свързани с издаването на лицензии, контролната и административно-наказателната дейност, както и организирането на изпитите на кандидатите за водачи. Планира се да се създаде електронна система за контрол на изпитите чрез провеждане на практическите изпити в моторни превозни средства, оборудвани с видеонаблюдение и датчици, отразяващи автоматично грешките. По този начин ще бъде ограничен субективният фактор и ще се осигури контрол върху маршрута на изпита. Изпитът ще се провежда само от служители на Изпълнителна агенция Автомобилна администрация, без присъствието на представител на учебния център. По отношение на предоставянето на лицензии и разрешителни за извършване на превоз на пътници и товари, ще бъдат приложени мерки за намаляване на административната тежест за компаниите чрез ускорено и улеснено издаване на лицензии. В резултат на по-малкия дял на качествени работни места у нас, покупателната способност на българите е най-ниската в Европейския съюз, сочат данни на Евростат. Качествени работни места в Европейския съюз имат 46% от заетите, а с България този показател е 35%. Едва 35% от работещите българи са заети в високо или средно високотехнологично производство или в услуги, изискващи знания. Общо за Европейския съюз над 46% от заетите имат такива качествени работни места, които създават голяма добавена стойност в икономиката, показва данни на Евростат. По този показател по-зле от нас е само Румъния с 28,5%. Най-добре в Европейския съюз се представя Швеция, където над 58% от заетите са в високотехнологично производство или предоставят услуги, изискващи знания. В страни като Германия и Франция в тези сфери са над 50% от работещите граждани. В резултат на по-малкия дял на качествени работни места в страната, българите имат и най-ниската покупателна способност сред жителите в Европейския съюз, точно наполовина от тази на средния европеец, сочат още данните на Евростат. Новините от света. Германската полиция съобщи за стрелба в град Ландсберг, след като в близкия град Хале бяха застреляни двама души.
Ландсберг е на около 15 км източно от Хале, където според властите положението остава несигурно. Органите на реда потвърдиха, че след първата стрелба е бил арестуван един човек. По думите на очевидци, един от нападателите носил бойно облекло и бил въоръжен с автоматично оръжие. Местни медии съобщиха, че стрелбата в Хале е станала близо до синагога и магазин за дюнери. Има предположение, че мотивът може да е свързан с десен екстремизъм. Нападението е извършено на еврейския празник Йом Кипур. Още от света вижте в следващата хроника. Британският премиер Борис Джонсън се опита да спаси сделката си за Брекзит, след като опасен спор с германския канцлер Ангела Меркел доведе преговорите до ръба на провала. Британското издание Times изтъква, че Джонсън вероятно ще направи последен опит да убеди ирландския премиер Лил Варадкар да предприеме действия във връзка с предложенията на Лондон за въпроса с ирландската граница. Серия от враждебни изявления на Даунинг Стрит през последните 48 часа разбуниха духовете в Брюксел и последните надежди, че предложенията на Джонсън може да бъдат приети от Европейския съюз, се изпариха след разговора му с Меркел, пише британски всекидневник. Италианският парламент гласува за намаляване на броя на депутатите, ход, който според новото правителство ще възпрепятства крайно десните да вземат властта. 553 депутати гласуваха за, едва 14 бяха против, а двама се въздържаха. Това е едно от ключовите обещания на популистското движение 5 звезди, което управлява в коалиция с лявоцентристката демократическа партия. В момента Италия е на второ място по броя на законодателите в Европейския съюз след Великобритания. Промяната в броя изисква и промяна в конституцията, за което в следващите месеци може би ще се проведе референдум. По-малкият парламент ще спестява на Италия около 100 милиона евро годишно. Демонстранти нахлуха в Конгреса на Еквадор в ескалация на протестите след увеличението на цените на горивата от правителството на президента Ленин Морено. Протестиращите, мнозина от които от коренното индианско население, с сопи и камшици пробиха кордона около сградата на парламента. Те проникнаха в зала, окупираха подиума, но бързо бяха изтласкани от силите за сигурност. След станалото, Морено нареди да има комендантски час през нощта, за да бъдат защитени обществените сгради. Пред Конгреса се стигна до сблъсък между силите за сигурност и протестиращи. Това стана, докато хиляди демонстранти се събират в столицата Кито за голям протест срещу поскъпването на горивата. Предишният опит за штурм на парламента беше в понеделник. У нас 23 живописни платна подреди художникът Пламен Бешков в галерия Графит. Изложбата носи заглавието «Неслучайни пространства». Откриването е тази вечер, а картините може да бъдат разгледани до края на месеца. Родственик на големия творец Илия Бешков подреди изложба в галерия Графит. Пламен Бешков представя 23 колоритни живописни платна, обединени в заглавието «Неслучайни пространства». Неслучайно пространство, това е пространство на всеки един художник, пространство, което всеки един творец използва, дали ще е платно, дали ще е лист, нали, няма значение. И върху това пространство се случват неща, по някой път на пръв поглед случайно, но те не са случайни, те са натрупвани в нашето съзнание. И ние се изразяваме с цвета, с формата, с композицията и в крайна сметка със самото пространство. Всеки творец търси свой собствен стил, схема и компилация, начин на изразяване, допълни авторът. Картините са контрастни, силни цветово, като отдолу художникът е използвал подложка с по-сложен цвят. Някои от живописните неща са толкова контрастни, че са по-скоро графични. Пламен Бешков казва, че обича детайла. Детайла трябва да го има, той да се появява в картината като един акцент. Нали? Защото ако всичко, което правим, го вкараме в детайл, няма да има акцент, няма да има център на самата творба. Няма да има какво да си представя гледащо. Ами да, ще разбием. Няма да може да организираме пространството, няма да може да фокусираме нещата. Нали? Тя трябва да има съответния акцент. Пламен Бешков преподава и на деца. Иска да ги научи на отношение към изкуството. Казва, че всеки човек може да се научи да рисува, но художник става онзи, който има собствен стил. Авторът е с академично образование, випускник на Пловдивската художествена гимназия, завършила е и българска филология. Творби на Пламен Бешков са притежани на частни колекции в България и в чужбина. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме, след минути започват спортните новини. Приятна и спокойна вечер!